Люботаков ще унищожа канки и басата. Чо, искаш ли ти дам една от моите, ама са по-тежки? Не. Чай сега ще взема от моите аз. Не, в тая корумпирана държава. Да, иска да ми дадат фалшив дрегер, аз съм сигурен. Аз ще го изхабя и него. Аз ще го изхабя и него, това е сигурно. Така, звъним на Люботаков. Имаме машинова, защото е добре да развиваме. Трябва да направим. Падна една цигара. Не ти може да си звъниш на кой си звъниш. Значи ти в момента, вие не сте задържан, господин. Вие в момента не сте задържан, ще направим една проверка на документите, направихме, установихме, че не носите книжка на Карелия. Да, в Драгалевци. Нека да оставя, да? 10 евро акта. Така, дрегер за алкохол е 000. Той не може да се манипулира, това е сигурно. Сега идва фалшивия дрегер 100%, съм сигурен, тия хора искат да ме оправят. Аз съм трезвен, винаги никога съм употребявал наркотици от 5 години. Всички дрегери са 000. Даже не са минали 14 дни от Софийския тест, според мен даже нямат право. Вие имате ли право 15 дни? Вижте сега. Аз се държа мъжката тя момчета и те се държат мъжката с вас. Ние сме нещо правили. Сигнала такъв, аз до момента не ви познавам. Сигнала, че показвате дълго оръжие. Аз подхождам към вас, защото може отзад ти да ми се пада и слезе, някой да ме разстреля. Затова подходихме малко. Аз видях. Не налага да ми се бъде извършен. Днеска мога да правим. До вечера също другата смяна мога да прави. Това е като... Не, по закон, според мен 15 може това е държавата на дрегерите. Ако примерно ти направят 5 дрегера, един изде фалшив, книжката 8 месеца на трупчета, колата без номера. Това е България. Държавата на корупцията, на корумпираната полиция. Лично пред мен Йовко Тюхов даде 2000 евро на полицайите пред клуб 35 и не прави дрегер. Това са изроди. Тази държава трябва да бъдат изкарани от парламента и изсипани като в Непал. Това е. Сега той гледай дали този път няма наредят. Аз съм 100% сигурен. Значи, не можете правят дрегер, президент накрая ще излезе фалшив. Оня ден на един авер му направиха фалшив, той наркотици не взима, познавам го от 20 години. Казвам ти, тази държава, тези хора не стават. Люботаков ни издига, той е адвокат на Симон Милков и се ебат двамата и си правят кавали. Люботаков, ти си гей. Люботаков взима по 50 000 евро да оправи на някой делото, прокурор взима 200 000 евро и изчезват наркотици за 2 милиона евро и в газа. Ще обявя имена след малко, Айчо. Знам всичко в Андървалда. Кой какво е дал, кой какво ще вземе, кой е големи схеми, кой е с полицията, кой е бачка. Всичко знам. Няма лошо е. Да, много съм информиран. Знаеш, аз съм дел това. Няма лошо, но само да го обясня. Значи, който не е закона в България важи само, знаеш за кой? За тия, които имат пари. Ако нямаш пари, закон за теб важи само, разбираш ли? Да. А аз съм фрашкан с кеш, легален и то. Изкарчих бая пари, ще им пусна данъчни декларации от Холандия с платени холандски данъци. Тия педали искат да ме изгонят от държавата, политиците и то Соня и мършикът Симотека, цигански сводници, обявяват, че гърмят хора, че имат простутки, никой не ги проверя и не им дава дрегер. Наркомана ходи рита полицай и никой не му дава дрегер. На мен, дет на никой нищо не направих, само ги забавлявам и ги хваля дрегера и ме в задния джоб. В газа. Това е. То направо не се прави това нещо е. То не се издържа вашето, разбираш. Ама не се издържа. Кое налага сега това нещо? Кое? Нещо. Сигнала е за оръжие, това е просто празно. Кое налага сега тия простоти? Знаеш кое ги налага? Вашата поръчка. Това е. Това е. Господин Колев. Да, кажи. Всичко това. Да. Кое е това? Да. Изпушна цигара. Дай ще изгася да ни правим мръсотия в Република България. Добре, работи ли? Не, той изгася. Вашата кола работи, защото вие имате много пари от държавата и къбите гориво. Това е. Има системи, трябва да се работят, и работят тези коли. Лампи, нали ще памня акумулатора, трябва ток да ни дава. Да, сега ако ми даде фалшив тест, тогава ще ви на кръвна кола. Тогава ще ви на кръвна кола. Как фалшив тест ще ви дадем? Значи само да ви обясня. Сигурен съм вече, аз ще ми даде фалшив тест. Сега само да ви обясня. Път не спираме ние. Не. Не се подава. Така, аз съм направил има сигнал на 112, че
на 60 км показвате оръжие пред духа. Свърляте буклуци. Не съм изпълнен. Еми така е сигнала. Видео има ли? Добре, ще ме чуете ли? Окей, да. Някой буден гражданин е дал сигнал. Аз не го знам кой е този. Аз не знам И кой той е може този гражданин да е напит с кристали, може да се е блъскал с Кинг Конг сайт с газа, може да е всичко. Момент само адвоката. Адвоката.